както и старта на нашето пътешествие. В момента се включваме в магистрала М6. Ще пътуваме около час и 10 минути според навигацията. Току-що излизаме от Каралайл и се движим, както вече споменах, по М6. Ще ви оставя да се насладите на тези кадри, няма да ви занимава много с глупости, за да можете да се насладите на хубавите кадри от хубавите пътища на Англия. Разбира се, от време на време ще се включваме, така да ви досаждаме, нали, да не ви доскучаваме много. Но тогава ви оставям на хубавите кадри, заснети по пътищата на Англия. Някъде е време да се извиня за мръсния прозорец, който сега чак забелязах на камерата. Но за свое оправдание мога да кажа, че вчера съм бил на автомивка, колата бе измита перфектно, прозореца също, но за съжаление колата стои на пътя, вечерта валя дъжд и разбира се всичко от листата измито падна върху колата и в крайна сметка това, което виждате, но каквото е, такова е. И докато караме по тази прекрасна магистрала, както и преди казах, тя се казва М6, нека да ви разкажа и как е устроен транспорта тук в Англия. В най-общи линии нещата са от последния начин. Градско карате с 30 мили, така наречените националки карате с 60 и магистрала 70. Тук трябва да карате с толкова, с колкото трябва, защото, както знаете, Англия е една от най-снимните държави в света. Пълно е с камери и вероятността да ви хванат, ако обичате да нарушавате често закона за движение по пътищата, е много голямо. За съжаление, аз съм от потърпевшите. Мен ме штракнаха точно на тази магистрала на М6. Имаше някакъв ремонт, переразрешение 50 мили в час, по-точно ограничение. Когато правят ремонт, обикновено ограничението е 50 мили. Аз минах малко по-бързо, штракнали са ме и след около 2 седмици ли беше, дойде четитката вкъщи, едно писъмце. И в крайна сметка ти предлагат оферта. Първият вариант е явява се на курс, вторият вариант е 100 паунда глоба и 3 точки. Тук за разлика от България примерно, точките се дават, не се вземат. Тоест, тръгвате с чисто досие от 0 точки и при 12 точки лош седларов. И така аз избрах, разбира се, курса. Това е нещо като... всъщност той изцяло онлайн беше. Сега заради COVID обстановката. Този, който водеше курса, пуска видеа. Идеята е такава да покаже, че карането с висока скорост е много опасно. Мина курса. За мой късмет точки не вземат и на мен не ми взеха. Но сега 3 години и половина съм на изпитателен срок. Тоест, ако направя още една издънка, старите точки плюс новите точки, направо ми ги дават като стойте гледай. Затова внимавайте как карате по пътищата на Англия.
Не, не, защото ти си шофьор, аз не мога да карам. Какво ще правим, не знам. Не дай да подремваш. Очите на 4. Са по кафетата, по заведенията, по улиците. И миналия път беше така. Пълно с хора. Даже и езерото се вижда долу, и корабчетата. Вижте колко е пълно с хора. Не се събират по тротуара и вървят долу по шосето. Сега отиваме да паркираме колата. И после ще си вземем по един хот-дог, че аз съм много гладна. А може и fish and chips, прословутия fish and chips. Чипс, да. Сега проблема е с намирането на място за колата. Паркингите почти всички сигурно са пълни. Къде ще намерим място, не знам. Но ще намерим. Петзвезден хотел. Петзвезди, браво. Ма тук идват много туристи, така че съответно има много-много хотели. Пък и петзвезди. Най-после намерихме паркинг. Вижте какво става тук. Пълно е с коли и хора. Пък ето там едни хора се забавляват и играят голф. Един съвет, ако идвате насам, постарайте се да дойдете рано. Всички паркинги
са абсолютно пълни. В момента колко часа горе долу? Ами... 1.25. Да, значи по обяд горе долу. Половин час. Половин час правим обиколки и накрая успяхме да намерим една местенец, един точно излезе пред нас. Духа вятър! И влязахме и ние. И ей сега след малко ще ни покажем езерото. Ето един интересен смарт. Това е като трева. Ето го и езерото. Ето коризните корабчета. Това чака. А това вече е пълно, след малко ще тръгва. Коризът е 45 минути. Ето там и цените, не знам дали се вижда добре. За възрастни 10 паунда, за деца 5 паунда. Ето го и двоетажния автобус. Пълни се и след малко ще отпътува. Често срещано е тук автобусите с два етажа, на два етажа. Но той е и кабриолет. Той е и кабриолет. Но това му е хубавото. Когато не вали обаче. Ако вали, предната част на кабриолет е покрит. Да. Сигурно обикаля тук из града, нали? Е, там виж колко трябва да обикаля. Всеки 20 минути. А, да, той минава през Амбълсайд. Ами да. Красна. Той обикаля от тук около близките градчета. Да, срещу 8.50. 8.50 за, за деня, да. Мисля, ще потегляме. Возим се на международен круиз. На Титаник. Не е Титаник. Глупости. Да но да не е Титаник. Имам предвид, че виж тук. Всъщност и националност има на този круиз. Фотограф снима булката. This vessel is equipped with a full complement of life-saving equipment, including full free life rafts and life rings fit on the outside of either deck. Down in the cabin, you've got emergency exits, which are clearly marked by the windows. And beneath the sinks, you've got a full complement of life jackets. Now, in the unlikely event of an emergency, please remain calm and seated and follow the instructions given out for the crew. I also remind passengers, children must be kept accompanied at all times, and that the company operates a strict no smoking policy aboard all its vessels. Does include the e-cigarettes. Those outside, please do not stand from the seats or lean over the safety rails. Downstairs, please do not lean over the windows. In addition to the previous announcement, please.
твърда почва. И сега ще ви разведа на един бърз виртуален тур с това малко кръче. Надявам се, ще ви хареса. Това място е една страхотна, ама страхотна дестинация, в която със сигурност бихте изкарали един прекрасен уикенд. Между другото, погледнах цените на хотелите, така докато преминавахме покрай някои от тях, и смятам, че са всичките в рамките на нормалното за Британия, т.е. това, че е туристически курорт, не означава, че цените са на дъното на небето, напротив, цените си са почти както навсякъде. Какво може да правите тук? Въобще ли може да правите всичко? Ако обичате водни спортове, тук на езерото се предлага почти абсолютно всичко свързано с водните спортове. Може да карате колело, предлагат и колела под наем, може да обикаляте цялата околия, има невероятно много специално обособени пътища за колела. Може да ходите пеш, да обикаляте по байерите. Всъщност може да правите каквото искате. Това граче, между другото, малко ми напомня на нашето Банско. Не знам защо, но има едни такива малки тесни улички и горе-долу са точно както в Банско. Ако сте ходили там и гледате това видео или пък отидете на място, ще видите, че е така. Поне на мен така ми напомня, не знам, може да си въобразявам. Но, както казах, това е едно място, което, ако имате свободно време, според мен е едно от задължителните места за посещение в Лейк Дистрикт. Заслужава си. Ние леко полеко се ориентираме към паркинга за прибиране. Че цял ден отиде тук. Да. Да. Здравей, гъсок! Придвижваме се към колата и да ви покажа паркинга. Също часа е 5-5 и половина и вижте, все още има хора, които търсят места. А места няма. Този паркинг продължава напред сигурно още поне 500 метра, може и повече. Ето, току-що дошли. Ето едно местенце, ето веднага се взема това место. Един излиза, влиза другия. Така че ако по едно отидва насам, моя съвет е рано сутрин. 9-10 часа е перфектно, тъкмо няма да има все още много хора и си паркирате спокойно. Ние ще ви оставяме. Приятна вечер сутрин или там както ви сварваме. Чао за сега и до следващия път.